Дошло утрото на 28-ми, па се запременяли всички в едни пъстри носии, различни и цветни. Момците кълпак накривили, момите китка закичили и пак се впуснали пак към хорото, пак да танцуват и пак да са заедно. Сбрали се всички в централен Копенхагенски парк и първо си снимка направили. Традиция било. Пък като засвирили ми ти после Орфеус Балкан оркестър една хубава народна музика и като запяло малкото герганче, като заиграло всяко българско сърце, та едни големи хора се завили и се вили и се вили. Ни дъжд ги оплашил, ни облаци сиви. Дилманци и хорото повели, за 8 година поред на баша се хванали и щастливи били да видят, че пак българи се сбират и то с път не само от Дания, ми от цяла Европа. Всички мегданци таз година били на хорото, всички онези от Мегдана на другата България. И официални гости от България имало, и те на хорото се заловили да са част от тоя голям Мегдан на българщината в сърцето на Копенхаген. Конче за грива държеше, и му е конче и гриво, конче плахливо. Отдолу пътя идеше, дюбер ми задка хубава, с бели менци на рамо, с червен трендафилна страна. Весела песен пеше, бели си поли мяташе, за жълти чехли потропа, бели си менци разкопа. Конче и гриво, конче плахливо, малена грива завъртя, право са конче изправи.
Поиграли всички в парка, ама се задавало време и на сцената се качват. И лека по лека се отправили, къде един по един, къде група по група, всичките към концерта тръгнали с нетърпение да покажат какво през годината са научили и подготвили по темата «Имало едно време в България», на тоя най-чакан Мегдан, за баш събора на Мегдана на другата България 2022. Наближавало и киндия и се започнало. Повече от 300 участници тръпнали от вълнение да излязат на тая любима сцена на този толкова чакан събор, на тоя любим Мегдан на другата България. По традиция открили домакините БГ Фолк Ритми и от сцената с хляб и вино всички гости посрещнали. Та като тръгнали от Родопите с тея Митикаба гайди, та с хора през Тракия, Странджа, Добруджа, та и през Северняшка и Пиринска области, та чак до Шуплука с любимите песни и танци на танцорите от Дания и Швеция, начело с Ники и Панка, разходили цялата публика през всички фолклорни области на България. В разходката из България се включили и малката певица с голям глас Алекс от Испания, както и дечица от БГ Фолк Ритми и българското училище в Копенхаген. И Иван и Йордан пак свирили с техните каба гайди. И още песни имало. И от Димана с нейния боби на тамбурата, и от Италия Нашенки и Бяла Роза специално поздрав поднесли. А хореографите Миро и Иван с пиринска изненада всички сърца разтоптели. Заредили се после и от Франция, и от Италия, и от Испания, и от Англия, и от Германия, и от Белгия, и от Чехия, и от Полша, и от Австрия, все групи български, групи самодейци, фолклора, носещи сърца. То не били автентични, хубави народни песни, то не били кръшни български хора, то не били приказки, легенди, танци, представени тъй сърцато с онази емоция, която вълнува, която разчувства и която повече от всичко те кара все по-силно да се чувстваш истински българин, дори и на оня Мегдан на другата България. Ама българин без значение къде съдбата те отвела по света. Все групи творящи извън родината, но съхранявайки и разпространявайки нашето си истинско и българско, то с наш толкова ценен български фолклор, предавайки го на поколенията, децата на България, раждащи се и растящи там някъде по света. И на финала младите танцори, гости от родината ни мила, танцували и се раздали с оная тяхна буйна младост, с оная тяхна млада хубост и с тези горди български сърца, изправили те публиката на крака.
дошли и на всички гости на 7-то издание на събора на Мегдана на другата България. Не сме се виждали от цели 3 години. Задържихме се и то много. След като последно бяхме заедно в Бенидорм през 2019, после виртуално във Верона през 2020 и след нулевата 21 година, дойде време пак да се прегърнем и да се хванем на хорото всички заедно тази година. Kære gæster, rigtig hjertelig velkommen til den 7. udgave af festivalen under navnet På pladsen her i vores anden lille Bulgarien. Vi har ikke set hinanden i 3 år. Sidste gang var vi sammen i Benidorm i 2019, og nu har vi muligheden for at kramme igen og at være sammen og danse alle sammen. Благодарим ви, че сме отново заедно на този празник на българския фолклор, този път в Копенхаген, Дания. Тази година събора сбира 28 участника от 11 държави от цяла Европа, както и специални гости от България. Tak fordi I er kommet. Vi er rigtig glade for, at vi kan være sammen i København. I år er der 28 deltagere, dansegrupper og sangere fra alle lande i Europa, samt specielle gæster fra Bulgarien. Verden for denne længevalgte møde i år er begge folkerytmer fra København, Danmark og Malmö, Sverige, med koreograferne Nikolaj og Panka Stojanovi. Домакини на тази толкова чакана среща тази година е БГ Фолкритми Копенхаген, Дания и Малмö, Швеция с ръководители Николай и Панка Стоянова. Нека бурно аплодираме всички тях. Специално за нашето събитие от България пристигна официална делегация, водена от вице-президента на България, госпожа Илияна Йотова. Im Kulturselskabet er Bulgariens vicepræsident, fru Илияна Йотова, ankom fra Bulgarien specielt til vores arrangement. От името на БГ Фолкритми, домакини и организатори на 7-то издание на събора на Мегдана на другата България, изказваме сърдечни благодарности на посолството на Република България в Кралство Дания и специално на господин Стоев, извънреден и пълномощен посланник на Република България в Кралство Дания. Благодарим му и за подкрепата на събора и за изключителното съдействие, посрещане и грижите за официалните гости на това събитие. På vegne af verden og arrangøren i denne store begivenhed i dag, begge folkerytmer, udtrykker vi vores dybeste tak til den bulgarske ambassade i København og specielt til den bulgarske ambassadør i Danmark, her Светлан Стоев. По повод отбелязването на 90 години от установяването на българо-датските дипломатически отношения, на нашия събор са поканени и дипломати от всички държави членки на Европейския съюз, както и тези от Балканите. Добре дошли на всички официални гости! I år markerer vi 90 år fra etableringen af de bulgarske-danske diplomatiske forbindelser. I den forbindelse har vi inviteret diplomater fra hele Europa. Hjertelig velkommen til alle officielle gæster. Нека с аплодисменти поканим на сцената за приветствие вице-президента на Република България госпожа Илияна Йотова, както и посланника на Република България в Кралство Дания господин Светлан Стоев и господин Кирил Вълчев, генерален директор на Българска телеграфна агенция и медиен партньор на събитието. Lad os bifalde den bulgarske vicepræsident fru Ilияна Йотова, den bulgarske ambassadør i Danmark, her Светлан Стоев, og Кирил Вълчев, generaldirektør for det bulgarske telegrafbyrå og медиенpartner for begivenheden. Първо приветствие към всички участници и гости на събора. Нека да кажа аз някой. Айде! Добре дошли на всички! Изключително сме горди,
и щастливи, че тази година успяхме да се съберем отново на живо, въпреки че сме по-малко групи от предишни години, но все пак 28 участника на 28-ма дата наистина ще ни носи щастие. И се надявам наистина днеска да се прехвърлим в нашата истинската България, там откъдето всички сме дошли, макар че на Мегдана е на другата България, защото България е само една и тя е нашата родина. Това, че има на Мегдана на другата България, означава, че където и да сме по света, не само в Европа, където има дори един българин, там също е България. За кратко приветствие, преди да дам думата на официалните гости, искам да поканя инициатора и координатор на събора Анита Екенова. Здравейте, мегданци! Как е настроението? Уважаеми Ники, правоти, защото ти си причината днес да сме в Копенхаген. Всички ние сме. Скъпи официални гости, благодаря ви много за присъствието ви тук. И за мен тази вечер най-важните гости сте всички вие. Защото вие сте душата на Мегдана на събора на Мегдана на другата България, защото вие сте тези, заради които правим всичко това. Този събор всяка година. Ще ви кажа нещо. Днес си мислех, че едно ми е много топло на душата. Много ми е светло, слънчево. А пък все пак сме в Копенхаген. Не можем да кажем, че това е най-слънчевата държава в Европа. Но това всичко е защото тази любов, която всички ни събира тук, този пламък, който всички носим в душите си, тази наша България, шарена, колоритна, хубава, емоционална, която пазим в нас, всичко това прави деня ни просто по-топъл, по-уютен, точно така, както се чувстваме, когато сме у дома. Добре дошли на вашият събор на Мегдана на другата България. Обичам ви! Мушкатото се е мушкато ли? Хасковско било. То не е случайно, защото това е най-хасковския събор. Моля, да. Много е важно. Веднага, но нека, това е най-важното, което забравих всъщност да кажа. Добре дошли на най-хасковския събор в историята на Мегдана на другата България. Позволете ми сега да дам думата на нашия посланник на България в Кралство Дания, господин Светлан Стоев, за първи приветствени думи. Благодаря, Ники. Уважаема госпожо вице-президент, скъпи приятели, скъпи гости, скъпи българи, добре дошли в Копенхаген. Dear Excellencies, dear friends, welcome to Copenhagen. Днеска е специален празник за всички нас. Мисля, че всеки го усеща в сърцата и в душите си. Аз лично съм много развълнуван, защото този проект е повече от 3 години, когато за първи път го обсъдихме и го обсъдихме след като мина един голям концерт във връзка с нашия национален празник 3 март, преди пандемията. Това беше последния ден, точно преди да се въведе локдауна за пътуване в страните. И общо взето този проект трябваше да почака, за да бъде реализиран. 2 години.
но съм щастлив, че все пак съм тук и го виждам със собствените си очи. Благодаря за ентусиазма и за търпението на организаторите, а и на вас всичките, които сте днеска тук да направите този празник истински. And I know you all feel it in your heart and souls today because it's a very special day. And I want to tell you that this festival, it has been in the making for over 3 years. The first conversation that I had with Nikolai about it was exactly before the first lockdown came. So I would like to thank the organizers for their courage and their enthusiasm and for withstanding all challenges and gathering us today to celebrate this special festival. Искам да спомена лично и представителите на дипломатическия корпус, моите колеги и приятели, които днес са заедно с вас и нас на този празник. Ще започна с бившия посланник на Великобритания в България и настоящ посланник на Великобритания в Дания, госпожа Ема Хопкинс. Ще продължа с Луиджи Ферари и Сабрина, неговата съпруга, посланникът на Италия. Те бяха първите, които ме приеха в Дания на официален прием. Sabrina, the ambassador of Italy, they were the first people to welcome me in Denmark, at the first reception I had in Denmark. Голям приятел на България и предполагам, че през следващите месеци ще му бъде много натоварено. Това е посланникът на Чехия, Радек Пех. Специални благодарности на посланника на Федерална република Германия и неговата съпруга. Може би една част от тези, които идват от Федерална република Германия като танцови състави, знаят, че аз 4 години, близо 4 години и половина бях и ръководител на дипломатическото бюро в Бон. С някои от Коблен се видяхме днеска след толкова години пак. Благодаря ви, господин посланник. So this is very exciting for me to have him here. Две са нещата в живота, които не се избират. Това е родината и майката. There are two things in life that one cannot choose, and that's your mother and your homeland. Те трябва да се обичат, те трябва да се пазят, те трябва да се почитават и на тях трябва да се отдава признателност и чест. You need to love them, take care of them, praise them, and celebrate them. Моята родина е България и аз обичам България. My homeland is Bulgaria, and I love Bulgaria. Вашето присъствие тук е също доказателство, че България е в сърцата ви и аз изразявам своя поклон пред всичко, което правите, за да запазите традициите живи, независимо от това къде се намирате. Благодаря ви. That you have Bulgaria in your hearts, and I want to thank you from the bottom of my heart for keeping the Bulgarian spirit and traditions alive. Thank you so much. Нека сега да дадем думата и на най-важния гост на нашето събитие, вице-президента на Република България, госпожа Иванова. Имало едно време. Така се казва нашия днешен събор. Скъпи приятели, има ли човек в България, който от най-ранната си детска възраст да не е чувал началото на тази приказка? Запомнили сме ги от устата на нашите баби и дядовци, на нашите майки и бащи.
Защото така започва вълшебната приказка за света, който тепърва се открива пред едно дете. Вълшебството на този свят е цял живот. С това изречение и ние започваме да четем приказките на нашите деца. Сигурна съм, че един ден, когато и те пораснат, и нашите внуци ще пораснат, и те ще четат имало едно време на своите деца. Тази приказка започва и с приказката за нашата родина, за България. Уважаеми господин Стоев, Ваше превъзходителство, уважаема госпожо Хопкинс, уважаеми Ваши превъзходителства, ръководители на дипломатически мисии, скъпи приятели, уважаеми дами и господа, любими мои сънародници, благодаря ви, че ме поканихте. Благодаря ви, че ме направихте тази година не гост, а част от вас. Част от този невероятен, красив, цветен български празник. Благодаря ви от сърце. Отколешна българска традиция е да се съберем на Мегдана. За нас, българите, Мегдана не е площад, не е само едно място за среща. За нас, българите, това е една красива метафора на нашето човешко битие. На Мегдана се срещат хора, млади и стари. Среща се радостта и тъгата. Срещат се страстите, любовта и там се предопределят много съдби. На българския Мегдан се играят най-древните ни обреди. Там е мястото за нашите традиции и за нашите песни, които ни пазят като народ и нация. На Мегдана ние се чувстваме заедно, чувстваме се силни. И затова днес, тук в Дания, много на север в Европа, в този чудесен град, нашия Мегдан, българския Мегдан ни събира за нещо много важно. Да се почувстваме за пореден път не само, че сме българи, а че сме заедно, че сме единни и че сме голяма сила. Нашия ден днес започна с едно невероятно хоро. Ако можехте, вие изпълнителите, да се видите малко по-отстрани, да видите не само ритъма, не само танца, не само вашия професионализъм, но една особена душа и сърце, една особена удовлетвореност, която така озаряваше лицата ви. И това го можем само ние. То е закодирано някъде много дълбоко в сърцата и душите български. За мен, уважаеми дами и господа, няма по-голямо щастие от това, където и да отида по света. Винаги, когато се срещам с нашите български общности, да чувам звучната и красива българска реч, да гледам танците, песните да слушам и най-вече, най-голямото щастие, да ги чува и гледа човек, произнесени от най-малките дечица. Една немалка част от тях родени далеч от родината, но запазили благодарение на своите родители българското. Няма по-голямо щастие от това. Защото ние, българите, сме особен народ. Където и да отидем, срещаме много култури, ние сме гостоприемни и хората ни приемат. Но има нещо, което си е винаги наше, самобитно, което ни прави различни и в този огромен калейдоскоп от култури ни отличава. Отличава ни и езика, богатия ни език, и колкото повече го пазим, толкова по-добре, защото чрез този език ние сме били, сме и ще бъдем част от една невероятно духовна империя, наречена България. Благодарение на моите колеги, журналистите, благодарение на господин Вълчев, директор на Българската телеграфна агенция, първите кадри от днешното хоро тръгнаха вече към България. Знаете ли колко много отзиви вече имаме? И много българи там, в малката ни страна, вече са се хванали мислено на хорото с нас и ни стискат палци днес наистина да бъде големия празник.
Защото, уважаеми дами и господа, хорото българско тръгнало някъде много назад във времето от магията на древните траки, носещо особен ритъм, особена музика, особен танц, особено движение на тялото, сякаш ни прави част от големия всемир, прави ни част от силата на Вселената. Ставаме някак избрани. Ставаме избран народ, който носи в душата си нещо наистина извънземно. Българското хоро, скъпи приятели, е нашия български ритуал на единението. Когато се хванем за ръце, ние се чувстваме силни, защото сме общност, защото дълбоко в душите ни трепне нещо, което ни прави силни, когато сме заедно. Искам днес накрая да ви поздравя и с големия български празник 24 май. Хубаво е, че тази седмица на българската култура, на българската азбука, на българската писменост, на славянската книжовност ще завърши с нашия чудесен празник. Ние ще направим всичко възможно това да го види цяла България. Защото този празник го имаме само ние. Няма друг народ, който да е направил, да е измислил празник на буквите си, да е написал химн на писмеността си. 24 май за нас е празника на рождението, защото сме народ създаден от книжнината. Той е празник на Възкресението, защото след 5 години робство една малка книга, която тази година става на цели 260 години, история славено-българска, отново връща българската нация на само политическата карта, ами на всемирната история. Защото 24 май е деня на нашето признание. Благодарение на нас, българите, благодарение на това, че спасихме делото на светите братя Кирил и Методий, днес на 300 милиона човека в света пишат на кирилската свещена азбука. И това трябва да помним и да предаваме на децата си. Днес тяхното дело има нужда от своите пазители. И позволете ми в тази зала да се обърна към всички вас, които сте преподаватели в българските училища зад граница, които участвате в културните центрове на България навсякъде по света, които създавате културните дружества, които правите фолклорните асоциации, фолклорните състави, за да утвърждавате българското. Вие, уважаеми дами и господа, сте днешните наши будители и пазители на делото на светите братя. Накрая, позволете ми да кажа и няколко думи за нашите домакини. Благодарим на датската държава за чудесните взаимоотношения. Цели 90 години имаме дипломатически отношения. Те ще бъдат отбелязани така, както трябва. Но искам да се обърна към вас, Николай, към вашата съпруга, да кажа на всички наши домакини: няма по-добри отношения между страни и народи от техните самобитни традиции и от културата. Благодаря ви от сърце. Вие сте нашите най-добри посланици. Искам да пожелая на добър час не само на събора, не само на този прекрасен празник, на тези прекрасни изпълнения, които след малко ще чуем, но накрая всички ние в един глас да кажем: да живее България! Благодарим много на госпожа Йотова. За кратко приветствие ще поканим и господин Кирил Вълчев да каже няколко думи. Уважаема госпожа вице-президент, господин посланник, ваши превъзходителства, уважаеми организатори, не знам Николай защо реши, че ще е кратко. Може би защото само Българската телеграфна агенция се очаква да е телеграфно. Госпожа Йотова ви разказваше приказки, а в БТА ние отговаряме за истинските новини, които от вчера, утре вече се превръщат в история. Затова съм ви приготвил 3, ще се опитам да бъдат кратки истории, които свързват България и Дания, и в тях има много уроци. Първата история е за Андерсен, който през 1841 година пътува по Дунава и пише пътепис, в който описва България. Само че я описва така, както
виждам, че и вие живеете по местата, където сте. Където и да сте, във всичко хубаво виждате България. Ето какво пише той. Утрото е толкова прекрасно, каква зелена, ширнала се долина, колко хубаво ухае сеното. Дали не сме в Дания? Говори за изключително живописните долини край, представете си, Тутракан, но в тая красота пак вижда Дания. Летни облаци ли са това, високо над хоризонта на България? Често съм виждал такива облаци над зелените поля на Дания. Това заснежени планини ли са? Та така изглеждат Алпите, погледнати от столицата на Бавария. Но не, това е Балканът. Прекрасна планинска земя, величието ти потиква душата към всеотдайност. Все лошото е, че Андерсен вижда в България и напускащите я българи. В средата на 19 век той пише: българския бряг се извисяваше неравен и обрасъл с растителност. Почвата изглеждаше благодатна за обработване, но големи площи стояха напълно пусти. Хиляди хора емигрират от Европа към Америка, а колко по-добър дом биха могли да намерят тук, в плодородната земя, разположена на една от най-големите реки на Европа, пътя към Ориента. Втората история, българо-датска, сигурно тези, които сте учили добре история, знаете, за онзи датски принц Валдемар, който за малко да стане български княз и след независимостта да стане цар, почти го избрали преди Батенберг, направо го избрали в Третото Велико народно събрание, след като Батенберг паднал, но най-накрая, знаете, княз станал Фердинанд и историята не е много сигурна защо той не дошъл в България. Едната история е, че руският император не бил съгласен, другата история обаче е, че съпругата му, принцеса Мария, казала: нищо не може да ме накара да отида там. Третата българо-датска история е за двореца Варна, в горите южно от датския град Орхус, който през 1908 година датският архитект Егерт Ахен построил по поръчка на барон Кристиан Герсдорф, генерал в руската армия по време на руско-турската война от 1828-29 година. Тогава той се озовал за кратко във Варна и в Силистра, прибрал се, първо построил две мелници, едната е нарекал Варна, другата Силистра, след това поръчал и въпросния дворец, в който години организирал варненски суарета. И мнозина се питат какво го е накарало пък толкова да обича тази Варна. Най-вероятно се е влюбил в някое българско момиче, някоя тогавашна прекрасна Елена, както се нарича и куклата талисман на вашия фестивал. И сега на финала уроци. Тези три истории носят три извода. Първо, винаги трябва да носим родината в сърцето си, като Андерсен, и като него да виждаме във всичко хубаво именно нея, както вие виждате и пренасяте не само на този фестивал в Европа, а въобще чрез отдаването на най-доброто от себе си, хубавото от България, след като сте напуснали в търсене на по-добър дом. Впрочем, българите предпочитаме да виждаме обичайно гнилото, било то в Дания или в България. Второ, трябва да се уповаваме на себе си, а не да търсим упование в принцове от далечни земи, одобрени от велики сили и чужди принцеси. И трето, винаги трябва да ни води любовта, защото тя е способна да твори чудеса, като това да има дворец край Орхус в Дания с име Варна. Защото трябва да виждаме именно в любовта смисъла да бъдем. Защото в Дания неизменно трябва да споменем Хамлет, човек си задава въпроса да бъдеш или да не бъдеш. И воден именно от желанието с любов, да виждам и показвам хубавото във всичко българско, накрая искам да ви кажа с две думи какво правим в БТА. БТА е всъщност мегдана за представяне на първата и на другата България, понеже никоя медия в чужбина няма да покаже това българско хубаво с сърце, както в БТА. Имаме нова интернет страница. На нея има специална рубрика БГ Свят. Съветвам ви да влезете, там ще си видите хорото, например. Очаквам да ни изпращате всички новини от вашите състави на много лесен имейла bgworld@maimuna.tv.
bta.bg. Ние ще ги публикуваме. Отваряме прес-клубове в градове, в които има компактни български общности. Търсим хора, които да работят постоянно за нас. Освен това, имаме много добри контакти с информационните агенции в цяла Европа. Така че те ще разказват за това, което правите, чрез нас, когато ние им изпращаме новини. Правим ежегодни срещи на българските медии. Миналата година за 16-ти път беше в Рилския манастир, а тази година искаме да я направим в Израел, за да напомним, че през следващата година ще се отбележат 80 години от спасяването на 43 000 български евреи. Това е още един исторически факт, който свързва България и Дания, понеже тя пък е спасила 5000 от своите евреи. Всичко това е с цел БТА да помага българите по света да бъдем общност. В желанието с любов да виждаме и показваме хубавото във всичко българско, което правите тук на Мегдана на другата България. И сега ми позволете по стар български обичай, който ходи на гости, носи подарък. Да благодарим за прекрасните думи и приветствия на нашите официални гости, госпожа Йотова, господин Стоев и господин Вълчев, и за отразяването на събитието и най-вече за това, че те са днес тук с нас. Благодарим. За който ходи на гости и подарява подаръци, ами който идва на гости също ще получи подаръци, скромни подаръци от нас за нашите официални лица. Третият подарък е малко по-специален, защото има нещо допълнително и искам да ви го покажа. Това е нашата благодарност към посолството на Република България в Кралство Дания за изключителното съдействие в организацията, както господин посланника каза, не само на събора, а и на всякакви други мероприятия, които сме правили с посолството. Наистина сме благодарни за приятелското отношение, за съдействието и за цялостната подкрепа, която ни оказва. Благодаря. Госпожо вице-президент, господин посланник, господин Вълчев, още веднъж ви благодарим за приветствията. Моля, заповядайте на вашите места в публиката, за да се насладим всички заедно на магията на българския фолклор. Всички участници ще ни поднесат от сцената на събора на тема "Имало едно време в България". Българският фолклор, песни, танци и традиции е мостът, който ни свързва с предците ни, за да поемем от техния опит и да го предадем на тези след нас. Песента живее, когато се пее. Танцът оживява, когато се играе. А традицията е жива, когато се спазва. Den bulgarske folklore med sine sange, danse og traditioner er broen, der forbinder os med vores forfædre. Sangen lever, når det synges. Dansen kommer til liv, når den spilles. Og traditionen lever, når den overholdes. Скъпи мегданци, уважаеми гости, нека заедно се насладим на концерта на всички 28 участника тази година, които ще ни потопят в магията на българския фолклор. Kære gæster, lad os nyde koncerten, som kommer til at fordybe os i magien af den bulgarske folklore. След като разходката из България на БГ Фолк Ритми започна от Родопите, тя ще ни преведе през всички останали фолклорни области в България, характерни със специфичния си дух, музика, песни и танци.
Така ще се пренесем там в миналото, каквато е и темата на събора ни тази година, имало едно време в България. Приятно гледане! Nog fortsætter vi til de andre folkloreregioner under overskriften Der var engang i Bulgarien. God fornøjelse!
посрещнем с бурни аплодисменти най-малкия самостоятелен участник на събора тази година Александра Ружинска от Памплона, Испания. След като тя изпя "Излела и Делю Хайдутин" с кайдаря Иван Балабанов, сега тя излиза на сцената за самостоятелното си участие с песните "Ситен дъжд", "Марко Ковенане" и "Жалба за България". Кея Кеста, Леясно местуа бихер хивсе поденюмсте сулуделцея Александра Ружинска в Памплона, Спениен. Sitting
година са Димана и Боян Боянови, музикални педагози на двата хора Нашенки Милано и Бяла Роза Пескара Италия, които ще ни поздравят с песента "Дали помниш?", след което заедно с двата хора ще представят съвместната им компилация "Да знаеш, мале", специално подготвена за тазгодишното 7-мо издание на събора. Serien io e Dimana o Bojan Bojanovi, musiklærer for Nashenki Milano og Bjalla Rosa Pescara Italia. De vil præsentere deres fælles kompilation, som er specielt forberedt til vores begivenhed, så lad os nu byde dem velkommen på scenen. Нека ги поканим на сцената. Me